Олеле! Простете! Аз! Това не е ли една странна ситуация? Мирише на кимчи? Смесен всички ужасни гадости! Смратта! Бу-бу! Бу-бу! Йоги, какво става? Аз само пусках хартиени самолети с моя приятел. Нарекох самолета свръхзвуково торнадо. Еха, аз нарекох този опа. Еха. А сега Бубу го няма. Всичко е наред, успокой се. Ще питаме Синди какво става. Всички са в несвяст. Трябва да ви измъкна от тук, кмет Хъклбери. На сигурно място, може би Нью Бедрок. Погледни, оцелели. Ей, вие там, кажете нещо. Моля! Експлодирай сега, всички жители са напълно. Моля! Затова сега трябва да се махаме от тук. Ще ме направите заместник кмет? Този противогаз. Всички трябва да се махаме. О, гадост. Господин кмет, вземете мое! Кмет Хъклбери? Не! Смрад. Фабрика. Я почакай, тази смрад не засяга нас? Аз дадох обонението си на магическа морска сирена в замяна на дъщеря. А аз се пръскам от главата до петите с дезодорант, за да не усещам мириса на болница. Просто е ужасен. И вие ли имате имунитет? Мен ме удариха в носа по време на войната и изгубих обоняние. Никога не съм имал късмет. Ей, това си беше късмет, онова пияно за малко да те затисне! О, стига да е! Това беше моето пияно! Добре, че имам още едно пияно. О, ужас! Слушайте, хайде да отидем до фабриката за смрад и да отмъстим за жертвите. Затова се радвам, че намерих още хора тук. Аз работя във фабриката и тъкмо избягах оттам. Вътре в нея всичко се захранва от един мощен реактор на долния етаж. Аз мисля, че мистериозно нещо или пък човек някак е причинил объркване в реактора. И пак искам да подчертая, изобщо не знам кой може да е. И най-лошото е, че ако не успеем да спрем смърдящата вълна, тогава Джеди Стоун ще мирише лошо завинаги. Туристическите списания ще пишат лоши отзиви. Храната ще е с вкус на мръсни чорапи. Външно и вътрешно политическите отношения ще се разпаднат, тъй като ембаргото ще разруши всички търговски връзки, което ще доведе до абсолютен срив на и без това зациклилата ни економика. Не може да ядем чорапи! Трябва да влезем и да отстраним ядрото на реактора. Помогнете ми! Искам да помогна, честна дума, но предпочитам в последните си моменти да съм Саги. Няма време, тръгвай бързо! Трябва да спасим грачето! Нямаме време за губене! Да побързаме! Защо седиш така? Хайде бързо! Тези деца определено се бъркат! О, леле, тук също има много хора в несвяст. Дали е по-добре да ги преместим от тук, преди нещата да се влушат? Аха! Не знам какво правите, момчета, но дойдох и всичко е под контрол. Имам коркови тапи в носа и магични устни. Това значи, че ще им дадеш първа помощ или... Първа помощ, моля? Хайде, скъпи, събуди се. Хайде! Хей, защо има сварени зелеви листа, развалени яйца и мухлясали плодове? Звучи като най-лошата плодова салата. О, не, тези може да се пръснат. Само една грешна стъпка и ще стане бум! Хей, погледнете, вход! Този вход води до залата за контрол. Трябва да стигнем до там и... И ето! А, лесно е, Мърчо. Само не бъди непохватен без късмет или себе си. Бавно, Мърчо, бавно! Забави, по-бавно! О, небеса! Мърчо! Не насочвай пръста си към това, Мърчо! О, майчице мила! О, Мърчо! Не, моля те, не докосай купчината! А, всъщност, защо ли се тревожа? Той държи нещата под контрол. Ясно. А какво да направя с онези, които съм събрал? Мърчо! Не беше толкова бе!